Здравейте! Ще ви покажа как бързо да намирате информация за опасни вещества чрез сайта на Европейската агенция за химикалите. Как да влезете в сайта на Европейската агенция? Не, не е необходимо да помните на изуст. Достатъчно е да напишете ето това и ще ви излезе веднага в сайтът на Европейската агенция по химикалите. Влизайки в сайта, още на първа страница имате възможност да направите търсене за съответното опасно вещество, което ви интересува. Много важно е, за да може да направите търсенето, е да чекнете, че сте се запознали с правните изисквания, правната бележка, след което търсенето може да стане по наименование или част от наименование на веществото може да стане и по някои от наличните други възможни номера. Кас номер, европейски идентификационен номер, индекс номер. Ето, например, аз съм отворила един информационен лист на етилов алкохол и ние тук виждаме неговото наименование, виждаме уникалния идентификационен номер, виждаме европейския номер, виждаме е индекс номер, че има дори в приложение 6 на регламента CLP. Няма значение Кое ще използваме? Дори реално можем да търсим и по наименованието на кирилица. Ето, записваме етанол, да потърсим и виждаме, че се появиха множество вещества, защото ние тук виждаме като всички вещества, в които има домичката етанол. Но нас се интересува в случая етилови алкохол, етанола. Виждаме тук, накликваме на тази иконка и отваряме. Профила на това вещество. Какво ни интересува тук? Интересува ни класификацията. Важно е да проверим дали няма хармонизирана класификация. Какво означава това? Това означава, че е класификация, която е задължителна за целия Европейски съюз. Тя е отбелязана с ето това червено тикче, и съответно е виждаме на първия ред. Съгласно хармонизираната класификация за етикетиране и обозначаване това вещество е силно запалима течност, има силно запалима течност и пари. На второ място виждаме други класификации, които са подадени от регистрантите, които са подавали информация към Европейската агенция по химикалите. Да изпробваме още нещо, да видим какво още можем да потърсим, да видим отново на български дали ще се получи формал дехит, както са да го написали, да видим. Има ли такава хармонизирана класификация? Добре, намерихме, кликваме на иконката, виждаме а, идентичността, преминаваме към класификацията, и тикетиране. Всичко, което виждате тук, са хармонизирани класификации. Виждате, за формал колко много хармонизирани класификации има. Това означава, че ние трябва да се съобразяваме с тях. Независимо от това дали в информационния лист на доставчика те са посочени, а ако не става въпрос за смес, разбира се, ако не става въпрос за някаква ниска концентрация или нещо специфично, което да променя класификацията на този формал Единствено, има допълнително класификации, които някои регистранти са подали, а, като дразнещо за а, алергизиращо за кожата категория 1А а, и остра токсичност категория 2. Това са подадени регистрации от някои регистранти. Ако в нашия информационен лист за безопасност не са посочени такива класификации, то ние не сме длъжни да се съобразяваме с тях.